have... Carry on. One day, what's the name of the girl? Pippi Longstocking. Yes, and then what happened? Pippi Longstocking said, "Oh, Mommy, I said I'm not better my..." Come here. The drowning. Pippi don't want to drown you because he was down. Oh, Mama, I don't want to be anxiety. Just страхили. Казвам майката на Пипи да го трапчи. В детската градина коя приказка разказвате? На червеното шапчето. И друга? Друга коя? Ами ти сега се умълча. Давай тогава да ходим да мием зъбите и да лягаме. Не! Защо? Искам да пея сега. Хайде пей. Да, ще. Хайде. Ела пееш Баба Black Sheep. Аз няма да пея за Баба Black Sheep. Аз ще пея за само Row, Row. row your boat. Аз ще пея The Big Chief in the alley. Ами хайде пей. In the alley. The alley. The alley. Мила, тук сложи микрофона на устата и пей. Тук, на свет. Хайде, пей. На твоите уста, не на моите. Хайде, пей. The big Chief in the alley. The alley. The alley. The big Chief in the alley. And the also in the bell. The big Chief in the Не така, де. Готов ли си? Изпя ли? И ти ще пееш. Айде, Инси Уинси Спайдър. Ти ще пееш. А не, ти. Айде, пей, Инси. Инси, аз не мога. Incy Wincy Spider, climb up the water spout. Аз не мога. А не можеш. Ти можеш. Няма ли да пееш, да те снимам? Аз ще искам да дам телефона да те снимам тебе. Хайде, микрофона на устата и пей Incy Wincy Spider. In the spider, I'm up the water spout. What's the spider? Ти вече се легаш. Хайде. Up in the sun, I'm dry the border in. So the instruments find come out the spout again. Браво. Хайде.